Здравейте! Значи, днес аз съм психотерапевта, както се оказва, и затова така или иначе сте се събрали, защо да не ви задам няколко въпроса? На първо време, кой от вас успява все още да засича всички абсурди в деня си? Някой от вас съзнателно изживявал ли е катарзис? Говоря за катарзис, не за друго. Когато моите близки разбраха, че ще говоря по темата за катарзиса, всички много се забавляваха с това, всъщност взехаме на подбив, разбира се. Причината за това е моя собствен живот. Ще ви кажа няколко думи, защото самата тема някак си го предполагам. При двама живи родители, аз всъщност се оказвам дете, на което няма кой да му родителства. От тук насетне поемат разни държавни институции, за които всеки от вас може да си представи в каква степен може да се изживее абсурд. Това по много начини е предопределило собствения ми живот, избора на професия, всичко. Това ще се опитам аз днес да ви покажа. Как се случва така, че ставаме все по-малко сензитивни към абсурда, който ни заобикаля? Как се случва така, че се вписваме все по-уютно в реалностите на абсурда и как това повлиява животът ни? Когато се рефлектира върху реалността, няма как да се мине без въвеждането на някои основни понятия. Знам, че това е изключително досадно. Затова ще си позволя да въведа само един от основните принципи на системната теория, според който по-големите и по-сложни системи оказват влияние върху по-малките. Виждате на тази схема отзад, как азът, ако е в центъра и е най-малката система, това какво би трябвало да значи? Че всички останали системи буквално го притискат, оказват изключително силно влияние за развитието му. Затова аз днес ще се опитам да обоснова как се формира абсурда на всички нива, като се почне от семейната система, която формира индивида, през значимите други авторитетите, обществото, държавата, културата. На първо време, когато говорим за семейство, ние винаги забравяме в каква степен семейството повлиява, тъй като в първите години от живота си всъщност детето няма критичност, няма изграден аз, няма идентичност. Това ще рече много образно казано, че хората сме малко копи-пейст в първите години. Значи, ако една семейна система излъчва определени абсурди, това ще рече, че това не е само реалност на семейната система. Това се превръща в реалност на самата вътрешна ядка на индивида. Пак ще използвам една метафора, с риск, разбира се, да изглеждам елементарна в очите на IT специалистите. Става въпрос за това, че сложният код, на който е програмирана личността, може да бъде вътрешно абсурден от самото начало. Какво може обаче да наречем абсурдно в една семейна система? Разбира се, в развитието на живота на тази семейна система, това могат да са всякакви крайности. Ние, разбира се, ще започнем не откъде другаде, от раждането. Модерен абсурд при раждането най-вече в момента е мотивацията на младите хора да имат дете. В основата на тази мотивация не е самото дете, то е средство, а не цел. И това е изключително абсурдно, защото означава, че от самото раждане на детето, на него не му се дава пространство, за да изгради аза си. То бива вписано във всички останали системи, като тяхна функция да ги преповтори. А тези системи, разбирате, са имали своята историчност и са направили така, че са развили доста абсурди. Това дете след това отива, да речем, в училище. Това е втората система на значимите други. Наскоро една възрастна дама, която цял живот е била учителка, при това много отдадена на професията си учителка, ми разказа една история, която доста силно ме впечатли. А разбирате, че хората с моята професия трудно се впечатляват всъщност. Тя целия си живот е наричала своите ученици хунвенбийни. Виждате изписана думата, малко сложно се произнася. Това са младежи, които са участници в китайската културна революция от 60-те години. Те са били необразовани и са били умишлено подведени да вярват, че ако направят погром
върху културните ценности, върху държавата, върху религиозните символи. Те ще получат властта. След края на кървавия терор, обаче, тъй като те са били формирани като зависими и не можещи нищо, са били изселени в селски райони. Разбирате сега как, ако едно дете, което все още има крехка психика, податливо е на влияние, впечатлително е, няма добре изградена идентичност, бъде вписано в подобна представа, това може да предопредели живота му. Всяка една психика, всеки един психичен апарат, вписан в различни базисни определения, назовавания, слово, всъщност се формира като различен психичен апарат. Сигурна съм, че всеки от вас може, сега ако ви попитам, да се сети за подобни авторитети, които са ви карали да се чувствате не окей със себе си. И да речем, това е се отразило по някакъв начин на живота ви. На следващо ниво, да се върнем към тази схема, е общността. Всеки, който се е опитал да прави някакви рефлексии на Балканите и особено в България върху особеностите на общността, се сблъсква челно с абсурда. Това се дължи на факта, че докато е сондирал за мнения на различни субгрупи, той е можел да остане с впечатление, че това ли не има социално съзнание. Обаче, в момента, в който е поискал тези хора да вземат каквато и да е ясна позиция, пък не дай си Боже действие, се оказва, че те възрастните хора тук не се набутват. Че да си възрастен в България означава да можеш да живееш с абсурда, без да имаш проблем и конфликт вътрешен с него. Във връзка с това е направено много голямо изследване на Балканите. Тук цитирам авторски екип, който е работил. Става въпрос за годините 1970-2000. Той изследва как функционират социалните системи на Балканите. Тези хора установяват, че за да има, да се генерира абсурд на обществено ниво, са нужни два фактора. Първо, работеща правна система, всъщност дали има такава, за правната система в България още няма да ви говоря. Втория фактор е типа индивидуализъм. Нашият, разбира се, се оказва най-лошия възможен тип. Нарича се вертикален индивидуализъм. Вертикалният индивидуализъм е културен патърн. Т.е. това представете си най-големия кръг от схемата, която преди това видяхте. Културен патърн ще рече, че той повлиява директно, автоматично, безкритично. Вертикалният индивидуализъм представлява следното нещо. Хората са едновременно зависими, недобре формирани като личност, проблеми в идентичността. В същото време имат огромна нужда от общността си, а тази общност се възприема като дълбоко вътрешна, разделена по всякакви критерии. А неравенството ражда нетолерантност. И тук мита за толерантността на българите изведнъж се оказва дълбоко вътрешно необоснован. Какво следва от това, че имаме такъв тип индивидуализъм и неработеща съдебна система? Това са две главни базисни неща. Първо, проблеми с идентичността и второ, невъзможност на хората да изживяват личен и обществен катарзис. Много може да се говори какво е идентичност. Най-общо ще кажа, че хората с слаба идентичност са много податливи на влияние от всеки един от тези концентрични кръгове, които видяхте. Те не могат да отстояват себе си, позициите си. За катарзиса ще кажа също малко. Това е най-общо, разбира се, елементаризирано казано, невъзможността да се поема отговорност, да се поема вината, тя да предизвиква определени психични процеси и така да се излезе от един порочен негативен кръг. Вие сами знаете, че по време на тези протести, които продължиха толкова дълго, катарзиса излезе дори като призив. Представете си нещо толкова абстрактно, след като бъде изискано от обществото, какво усещането за нуждата му. Виждате тази мисъл на Емил Мишел Чоран, няма да ви я чета. Нека погледнем и последното ниво, историческото, културното, най-големия кръг. Значи, много историци, не само балкански, всякакви международни учени, определят, са свързали през цялото време историята на Балканите с всякакви абсурди.
Един от най-големите е, че българите действително през цялата си история демонстрират изключително голяма толерантност към абсурда. За да се излезе от този абсурд, се налага да се прилагат някакви допълнителни механизми, от един от които се нарича вторична митологизация. Сега ще обясня какво значи вторична митологизация. Ако едно дете има нужда от приказки, то е защото те са му като патерица в реалността. Чрез тях то си обяснява, чрез тях то се полага по-успешно и се реализира. Идеята е, че с развитието на своя живот детето трябва някакси да спре да има нужда от тая патерица и да се вписва по-безконфликтно в самата реалност, такава каквато е. Обаче се оказва, че българите през всички исторически епохи се си в едно детско развитие на обществото, защото се налага да се измислят допълнителни митове, които да накарат тази нетърпимост към абсурда да се прояви. Ще дам един исторически пример, въпреки че те са много, и това е Възраждането. По време на Възраждането се случва така, че група много високо осъзнати и образовани хора решават да се поставят себе си в менторска роля. Те дават всичко от себе си и започват да преинтерпретират историята ни в реално време, чрез всички писмени източници на епохата. Те искат да впишат българите в друга история, различна от тази, която се случва по-настоящем в тяхно време. За целта се оказва, че българите в този период четат актуалната си история през художествената си литература. Тези млади, интелигентни, осъзнати хора всъщност създават, преувеличават безкрайно много така наречените турски зверства, за които няма документи и доказателства, и почват да създават мита за героя. Тяхната идея е именно да събудят юнака балкански, но дълбокия сън всъщност е съня на абсурда. Абсурдното в случая не е, че се налага тази вторична митологизация и как са успели да го направят нашите възрожденци. Абсурдното е, че вековен народ има нуждата от нещо допълнително, а не свободата не му е достатъчна, за да направи нещо. Важният обаче извод от този исторически пример е, че се оказва, че промени могат да се случват и от малките субсистеми към по-големите. Как се случва това? Ако се създаде паралелна система от ментори, модерният абсурд е характерен с това, че абсурдът е на всички нива едновременно, във всички субсистеми. Това означава, че дори един човек да е направил съзнателен избор, постепенно той става абсурден сам на себе си, защото натиска на системите го правят смешен в собствените му очи. Какво би станало обаче, ако има тази паралелна мрежа, която виждате, и този човек би могъл да бъде подкрепен, за да може всъщност тази мрежа коректив да трансформира съществуващите, да ги променя по начин, че да са по-функционални за всички, да промени обществото реално, както се е случвало неведнъж в нашата история. В моя живот аз не дължа развитието си нито на семейството си, нито и на институциите, в които съм отраснала, а именно на такава мрежа от хора, които не са ми дължали нищо и не са поискали нищо от мен. Затова, ако някой направи съзнателния избор да живее не абсурдно, а има нужда от подкрепа, моля, намерете хората, които ще са точните хора за вас в точния момент. Ако пък смята, че има ресурса, ако има силна идентичност, може сам да стане такъв един ментор. Благодаря ви за вниманието.